Ето сега много хубав дълъг пас към Христо Банчев. Сменил е той мястото си и ето, че Христо Банчев открива резултата след тази нелепа намеса на вратаря на домакините Владимир Славов. Това е защото тя е във въздуха. Сега обаче Сливнишки герой атакува и ще има 2-0, точно така. Изненадващ втори гол на футболиста с номер 15 Мариан Хаджиев, който се разписва за 2-0 в тази, ако не се лъжа, 38 минута. 5 минути след първия гол, гостите от Сливнишки герой вече водят с 2-0 на стадиона в Бистрица. Кристиян Банчев в 33-та и Мариан Хаджиев в 39-та минута. Отново Мартин Григоров. И ето, виждате какво става. Биха се тук. И сега футболисти Мартин Григоров и Иво Харизанов получават жълти картони за постъпката си. Червен картон. Иво Харизанов напуска играта за втори жълт картон. Витоша Бистрица, Сливнишки герой 0-2. Вие бяхте с Лайф Спорт. Пожелаваме ви приятен ден.